И здравейте, аз съм Лили, днес играем Майнкрафт. Така, сега ще ви покажа. Трябва да махна тази броня. Така, ако не съм ви показал тази къща, ето я, сега ще ви разгледам, ще ви я покажа. Тук е кухнята. Стаята. Колко интересна! Както виждате, ходим по червен клин. Това там е една къщичка, която пробвах да направя. Така. Тук всичко беше на креатив направено, освен къща. Басейна и трамплина са направени на креатив. И Спонж Боб и къщичката и Патрик са направени на креатив. Сепия! Здравей! Това са Спонж Боб и Патрик и както виждате, както и внимание, той бяга от тях. Така. Сега ще легнем. Значи, надяваме превлича. Може само да намаля така малко звука. Както казах сега, и ще трябва да махнем тази броня, защото не съм я правила. Той беше света на креатив и просто реших да снимам броня. Така. Виждате, че няма врата за едни зомбита. На хули. Сега ще ви покажа нещо, което съм сигурна, че ще кажете, ти си го правила също е креатив. Не съм. Хоп. Така. Това тук е моята барлога. За предмети. Нали? Под земята растат дървета, така. И сега ще кажете, това тя го е правила на креатив. Не, всичко е правено от мен. Той на креатив ще е правено от мен. Всичко е направено с кирки. После трябва да се кача да взема кирки, много усилия и 2 дни. И знам, че съм качвала от много дълго време, но просто бях заета с домашни момчета. И не си мислите като момчета, като не ми, тя си има гадже. Не, просто има едно момче, име Борис, от наше училище. И всички мислят, че ние двамата си имаме връзка. Проблемът е, че той не ме понася, а аз него не, че не го понасям, просто нямаме нищо общо, нямаме... Това беше от мен, от устата ми. Не си мислете нещо друго. И всички постоянно ми дърпат и ми вършат заедно. Днеска по физическо щях направо да... Няма значение. Ако видите, по-добре, не дайте да слушате. Ме влачиха и аз преди това бях пила вода. И понеже бях пила вода и те решиха да ме влачат към Борис, че съм пила вода. И така не играх, защото трябваше да повърна, ако играех. Така както иде и, значи, този Борис направо вече ми къса нервите. Не той. Всичко, което уж трябва да ме свърза с него. И сега ще отида горе да си взема айрон кирката. На крайзата има айрон и редстоун. Но няма диаманти, сериозно ли? Аз да направих всичко това в цвета да взема диаманти. Не, също не е за заблуждение.
Ето колко камъни. Дойдох за едно и няма да го свърша. И както виждате, имам само едно коло. От цялото това, което съм го изкопала, имам само едно коло. И затова сега си правя чаркол. Не знам, но някои хора мислят, че е модифицирана къщата. Добре, как ще съм я модифицирала? Да, какво ми е да модифицирам къща? Това не го разбирам. Какъв мод да го направя? И сега просто няма значение. Да, в мен. Та няма нищо при мен. Това е как е. Ето сега говорете, аз ще мълча. Като при Дора! Значи, съжалявам, че ви прекъсвам история, да го говорите. Значи, аз си пускам телевизора и почвам. Дора! И пресменям. Някакви там... какви бяха... Още мога да сетим. Да се сетя, съжалявам. Бейби ТВ, Бумеранг. Човек вече не може да гледа нормални детски. И под нормални, разбирайте, Гъмбъл. Защото аз това най-често гледам от всичко това. Иначе гледам някакви други сериали. Аз единствено от Cartoon Network гледам Невероятния свят на Гъмбъл. Защото ми кефи графиката. И ми кефи това, че като се наранят и ми няма нищо. Аз ходя за 3 дни с синки заради Александър и Йоана. Само да намекна, че те са Странно ми, защото имам чувство, че Александър ме слуша и след малко ще нахуи ще ми побие. И Калина, моя приятелка, му вика, миришиш гагабонти, защото в 4-ти клас направо да не ми казвам. Направо да не ви казвам и почвам да говоря. Да, просто... Та ще кажете... Умна! Той толкова зле миришещ и постоянно шкафчето му като го отвори и ние трябваше да проверяваме веднага след това. Не, че са не е същия с парфюмите. Да. Ако искате да знаете, в момента правя 2... Чакайте сега. Парфюми. Правя тикчета. Не тикчета. Как бяха? Сега ще се седя. Напоследък имам много малко досетливост и някой казва това е защото или защото си завеяна, или защото си влюбена. И ще кажа, заради Борисе и проси ми да ги ударя. Да, заради Борис, точно заради човек, с който нямаме нищо общо, заради него забравям неща. Иначе имаме 3 седмици, когато ми беше болна. Една от всички. И понеже тя беше болна, и просто решиха така да ни заменят всичките часове, поне един свободен час. И днес понеже имахме 1 час свободен, и те решиха да ни го сложат с български. Утре сме на училище. Това просто... Защо трябва утре сме на училище? Да, заради моят рожден ден. Аз съм роден на 4-ти, така че може да ми честите така в коментарите и да лайкнете за моят рожден ден. А пък една наша приятелка вече 3-ти ден има рожден ден, защото и направиха изненада. Няма значение. Ще ви разкажа. И направих изненада. И само не иска да я маха тази изненада. И там отзад в стаята си пише Happy Birthday Рая. Така че тя 3-ти има рожден ден и аз си чистя всеки ден. Защото като не го махат, Рая има рожден ден. Трябва да се чисти. Ама що ми има Рая всеки ден рожден ден, трябва да черпи всеки ден. Тя е малката. Как може да ни черпи?
3 дни има рожден ден и ни черпи. Така. Така. Добре, сега наистина ще ви слушам. Давам ви точно. Добре, както и да е, просто говорете. Да. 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 Точно така. Мисля, че сте свършили. Ако не, просто и за малко ще чакам докато изкопая редстоуна и ще ви го слушам. Да, интересна история. Така, много беше добре, че го разказахте. Да ви слушам и аз, защото вие мен не изслушахте. Така, ако не сте говорили нищо, пак, добре, че нещо е ставало. Най-ме дразни във Фейсбук, като почнат. Ти имаш новата книга на Емил Хана. Ти Натина. Ти харесваш ли Натина? Това. Добре, Фейсбук е за ваше удовлетворение. Не да рекламирате Емил Конрад. Не знам си кой. Не знам си що. Добре, не, той не може сам да се рекламира. Затова вие трябва да го рекламирате, нали? Готово. Стига, бе! И само да кажа, че гладът ми точно не е паднал и това е става, защото веднъж преспах в леглото. 2 пъти. Ходвам. 2 пъти преспах в леглото и вече съм безгладна. Да. Безгладна. Гений. Добре. Просто съм много нервна за Борис. Как ти де? И просто ми се ще понякога е така